Българската православна църква почита днес светите братя Кирил и Методий. Двамата братя са канонизирани за светци още с идването на техните ученици в България през 886 година. Създатели на глаголицата, те превеждат богослужебните книги, необходими в раннохристиянска България. Още в най-ранното средновековие, 11 май е определен за ден в памет на славянските първоучители, защото тяхното апостолско дело ги обединява в едно и те са равни по достоинство. През 1857 година започва редовното отбелязване на празника на светите братя Кирил и Методий в Пловдив, Цариград, Шумен и Лом. От 1863 година, 11 май, се установява като църковен празник на светите равноапостоли Кирил и Методий. Днес, 11 май, се чества като църковен празник на светите братя Кирил и Методий, а на 24-ти се отбелязва празникът на българската просвета и култура и на славянската писменост. Храмов празник отбелязва днес с курбан за здраве църквата Свети Кирил и Методий в село Енево. Честването на празника започна с тържествено богослужение и света литургия. От сутринта миряните се стекоха в храма за литургията, отслужена от отец Димчо и отец Андрей и отец Неделчо. Гост на празника беше Ралица Тодорова. На храмовия празник дойдоха много хора. Въпреки че тази година празникът се падна в работен ден, хората, чието духовен живот е свързан с храма, го посетиха. Здравейте, господин Борисов! Днес сме в село Енево на храмовия празник на вашата църква. Гост видяхме, че беше Ралица Тодорова. Какво пожела на жителите и какво обеща за храмовия празник? Наш скъп гост беше госпожа Ралица Тодорова, народен представител. Пожела на всички жители здраве, живот и благоденствие. Поздрави нас с храмовия празник. Госпожа Ралица Тодорова обеща да ни купи нови свещници и общо взето това е. Аз благодаря на всички жители за отзивчивостта, за даренията за нашия храмов празник и за присъствието им. Пожелавам им всичко най-хубаво, живот, здраве и дълголетие и всичко най-хубаво, което са си пожелали, да им се сбъдва. Госпожо Димитрова, честит празник! Благодаря. Да ни кажете кой ви помогна да организирате, защото главният организатор на това празненство сте вие. Кой ви помогна и какво имате да кажете на вашите съжители? Ние всяка година организираме празник, всъщност курбана на нашия храм, храмовия празник Свети Кирил и Методий. Тази година се падна в сряда, постен ден, затова е риба. Иначе всяка година си купуваме агне, колим го и мятаме за здраве на всички жители. Парите ги събираме от всички жители, за което съм много благодарна, отзовават се, помагат. Кмета на селото помага. Изобщо мисля, че сме единни и в добро и в зло. И се молим за здраве на цялото село, благодарение на този курбан. В нашата нова църква, обновена, всъщност тя не е нова, но доста обновена, е удоволствие да служиш. Аз също съм в църковното настоятелство, благодарение на отец Димчо, който много ни помага също. И така, дай Боже да сме живи и здрави и Господ да ни помага.